Еми аз мисля, че в момента всички политически партии се стараят да бъдат по-добри хората, да ги харесват с градивност, а не с омраза и деструктивност. Навсякъде го забелязвам това като отношение. Ми ако не се променим, народът ще ни промени. Диалога ми с господин Бойко Борисов е единствено поста власт-опозиция. Той представлява властта, аз представлявам една от опозиционните партии. Но никой не е казал, че трябва да има берлински стени между властта и опозицията.